Здравейте, приятели на астрологията и на таро картите. Продължаваме с поредицата, в която ви разкривам значението на всяка една от картите таро. В момента разглеждаме карта номер 13 от големите аркани. Тя носи страшното име Смърт. Освен това, знаете, и 13 е фатално число. Какво е изобразено на тази карта? Един призрачен ездач, конник, който носи знаме, бяло цвете на черен фон. В краката на конника, на коня, виждаме един легнал мъж, който вероятно е застигнат от болест или е починал. Също така виждаме девойка и момче, които може би са семейството на починалия мъж. Виждаме и свещеник, който се моли за милост на този конник. Конника олицетворява смъртта. Въпреки че е доста черно и негативна тази карта, в един край виждаме слънце, което отново е символ на някаква надежда. Тази карта е свързана с енергията на зодия Скорпион, и т.е. това е водна енергия, свързана с емоциите. Така че тази карта, въпреки че доста пъти може да е свързана с смърт или наличие на болест, но като цяло тя се асоциира с преминаване през някаква емоционална трансформация. Т.е. когато е настъпил момент, в който човека трябва да се промени и, например, от човек, който е бил затворен в себе си, не е споделял, в един момент той може да се трансформира емоционално, да стане по-отворен към другите и по-спокоен и просто да промени себе си, изцяло да бъде различен човек. Така че не винаги, когато се падне тази карта в гадание, трябва да бързаме да се стряскаме, че, например, ако се падне в любовно гадание, че ще приключи връзката между хората, може да означава, че просто връзката им ще се развие на по-емоционално, по-дълбоко ниво и тревогите, които са имали преди това относно до това колко силни са емоциите, вече ще се премахнат, тъй като хората ще бъдат вече по-отворени към себе си. Тук идеята е по-скоро да се превърнем в по-добра личност, по-добър вариант на себе си.